Историческата желязна църква Свети Стефан в Истанбул. Нашите прадеди са я съградили преди повече от 100 години, за да ни напомня вечно за възкресяването на българската църква и нация. Сега храмът зове за помощ, докато не е късно, да му помогнем. Фондация Български православен храм Свети Стефан в Цариград призовава всеки от нас да се включи в националната дарителска акция за реставриране на нашата светиня в Истанбул. Изпратете дарителски СМС с текст на латиница DMS СВ Стефан на номер 17 777 за абонати на Global, Viva.com и MTEL. За изпращането на дарителски СМС ще бъдете таксувани 1,20 лв. с ДДС.